Здравейте, пичове, и добре дошли в най-накрая апгрейда на компютъра ми. Най-накрая си взех нова видеокарта RX 470 на AMD, най-новата. Буквално излезе на август месец тази видеокарта и си я взех. И сега ще направим боксинг на нея. Знам, че искате и някакви бенчмаркове, обаче ще го дупите. Има бенчмаркове, ето видеокарта, това е гаранцията. Вътре има и... преди да стигна до яка част на видеокарта, има някакви лентички на Republic of Gamers, които едва ще ги използвам за нещо. И това не знам какво е, още нещо има. Някакви стикерчета. Си ги лепиш. Май ще мога да си ги сложа върху видеокарта тия стикерчета, май се за това. Доколкото знам, свети видеокарта в 1 милиард цветове, така че мога да си направя как си искам брато, макар че въобще не ми пука за цветовете. Наистина това нещо, за което ми пука е ето тази красота вътре. Два вентилатора, изпълнение на ASUS. Ще трябва да отворя. Бум. Вау. Нямам какво да кажа. 6-пин конектор, 4 гигабайта памет, 256 битове. Брато поддържа Vulkan DirectX 12. Опа, тук да ги пише всичките глупости, които може евентуално да ви интересуват. Ето ги портовете, даже тук може направо ги снимаш да се видят. DVI, два порта DVI, един мини HDMI и един дисплей порт има. И общо сето, вау, доста красиво. И вентилаторчета. Това беше анбоксинга. Аз бях този пичагата Димчо Лил Ревю. А сега, дами и господа, време за бенчмарковете. GTA 5 на Max на 1080p, без антиалиазинг, само с МЦАА, включени, вадех около 70 фрейма. Far Cry Primal на Ultra на 1080p, 64 фрейма. Doom на Ultra на 1080p, 80 фрейма. И въпросът, който може би всички ви интересува е дали ще върви Crysis 3 и да, Crysis 3 ще върви, между другото. Имах фреймспадове на нея и това е най-вероятно заради RAM памета ми, ще трябва да си апгрейд на RAM памета, имам фреймспадове, но ще трябва да си взема още, поне да ги направя на 8 или поне на 6, но Crysis 3 ми вървеше с 65 фрейма в секунда, средно, макар че в повечето случаи беше над 70, но имах фреймспадове, заради които излезна средно около 65, но мисля, че е напълно доволно. Видеокартата е абсолютен бист, супер много съм доволен от нея и така. Надявам се да ви е харесал клипа с анбоксинга с тези бенчмаркове. Това е всичко от мен, пичове, и сега наистина вече очаквайте много по-качествен контент. Сега наистина вече започва рилшита в канала. Пригответе се, защото и аз не знам що. Аре, чао, дано да ви е харесало. А и между другото, CS ми върви винаги на 300 и нещо фрейма на моята резолюция, така че мисля, че съм окей. Аре, чао.